Здравейте, мили лъвчета! Честита нова година! Бъдете живи, здрави, успешни, благополучни! Желая ви много късмет и много сбъднати мечти през 2024 година. Днес ще направим една прогноза за януари. Така ще имате възможност да проверите вашата енергия. Нека да видим каква ще бъде вашата основна енергия през януари. Каква ще бъде вашата основна енергия през януари? За вас. Светът. Ново начало за вас, нова година, нов късмет. Буквално ще бъде пълната реалност, мили лъвчета. Във всяка една сфера на вашия живот вие ще станете по-мъдри, по-силни, по-гъвкави, ще имате желание да полетите като птица. Чудесна енергия. Нека да видим каква ще бъде енергията ви за януари в работата, в финансите и карта сама падна в любовта. Падна ми шето с вода. Така, няма значение. Нека да видим каква ще бъде енергията в работата. Работата е императора, много силна енергия. Вие ще сте стабилни, сигурни, ще се радвате на това, което имате. Абсолютно ще стоите така спокойни. Относно работата, вашата енергия ще бъде много спокойна. Нека да изтеглим още една карта. Нека да изтеглим още една карта за вас. Така и при сте силна интуиция, старши аркан, 3 старши аркана до тук. Мили лъвчета, вие ще имате интуицията да се справите в точния момент с дадения проблем по възможно най-добрия начин. Ще се чувствате силни, уверени и това ще ви дава тласък. Ще имате самоувереност, дисциплина, ред на вашето работно място или във вашия работен процес. Може би това ще бъде и водещата енергия като цяло във вашата работа. Нека да видим как стоят нещата в финансовата дейност. Тук се появяват нови допълнителни доходи, нови допълнителни дивиденти, нови финансови потоци, нещо ново, което до сега не сте пробвали. Възможно е дори нова работа да започнете за някой от вас, която ще ви донесе финансова стабилност. Искате да обърнете гръб на миналото, искате да обърнете гръб на нещо старо, което вече не ви върши работа и вярвайте ми, това е възможно най-добрият вариант за всеки един човек. Не искате да гледате назад към миналото. Възможно е за някой от вас да сте изплатили стар кредит, задължени и вече да сте си отдъхнали, да кажете: ох, спокоен съм, продължавам напред, да не правя грешки, искам да променя начина си на живот. За някой от вас в финансовата сфера ще се проявят точно такава енергия. И много карти паднаха. За други. Нека да видим за други. Темперанс. Други най-вероятно са излезли в майчински или очакват бебе и се притесняват относно финансите и как ще се справите с това. Не се притеснявайте, тя Вселената знае. Всеки един е преминал през някакъв труден период от живота си, където финансите не са били достатъчни и сме имали притеснения относно нашите финанси. Но имайте на предвид, че всичко ще бъде кратко, за кратко време и вие ще успеете да намерите нещо. Защото майката, Вселената, тя знае, тя може, тя намира начин и възможности. Възможно е някой от вас да чуят новината, че ще стават родители, честито на тези. Други е възможно да излязат в майчински и да имат притеснения относно допълнителни доходи. Трети просто като майки да се грижите за вашите не само деца, но и за вас. Може би тук има и други дами, които са вече с пораснали деца
и казват: това беше до тук с моите деца, сега продължавам напред и ще гледам себе си, моите финанси, ще гледам да изпълня моите нужди, от които аз имам нужда да продължа напред. Интересна картина, старшия аркан, силна енергия. Мили лъвчета, за някой от вас петица жезли ще има неразположение, недоразумения, конфронтация, нервност относно финансовата гледна точка. Възможно е да е в семейството, възможно е да се е породила от някаква ситуация, която да изисква от вас допълнителен разход, като от тези разходи, които не планирани, а месечни разходи. Не знам как е при вас, но при мен винаги се появяват нещо непланирано, което трябва да платя. Примерно, всеки си прави своя бюджет за месеца, но в един даден момент се появява винаги една сметка, която е непредвидена. Възможно е нещо такова да дойде и при вас, за някой от вас, не за всички. Възможно да имате ситуация, в която ще имате нужда от непланиран разход. Но нещата няма да са толкова зле, така че не се притеснявайте. Останете в позитивната енергия, не се карайте с хората около вас. Или ако видите, че някой е по-нервен на тази тема, за да избегнете конфронтация, за да избегнете неприятности в семейството, не само, а извън семейството, просто опитайте се да балансирате вашата енергия, да се успокоите. Или ако имате проблем да решавате, то решете го сутринта, когато утрото е по-мъдро. Вечерта просто балансирайте енергията си. Нека да видим каква е вашата енергия, основната в любовта. И някои от вас не могат да спят. Мислите ги вълнуват. Имате безсънни нощи. Някои от вас, нали не всички, лъвове, имате притеснения. Не знам, но тук усещам енергия странна. Ще видим с допълнителните карти и ще видим картите дали потвърждават това, което казвам. Първо, някои от вас най-вероятно са се разделили от половинката и не могат да спят нощно време, задавайки си въпросите: ама защо, ама как, ама нали това и онова. Други са толкова влюбени, толкова силно желаят да постигнат някаква цел, че това не им дава мира и не могат да спят, защото са влюбени. Което е прекрасно. Това е едно истинско чувство, което бих пожелала на всеки един човек да го изпита, особено ако знаете, че този партньор за вас е правилния, нали, или най-подходящия. Правилния някак си не върви, но подходящия партньор, да, мога да кажа, знаейки, усещайки, че това е правилният партньор за вас, може би не знаете как да подходите, имате някакви притеснения: ама ще ми хареса ли, ама ще кажа ли да. Има и такава енергия в тази карта. Нека да видим с още няколко допълнителни карти. Извинявам се, имам възпален ларингс и гласът ми е малко дрезгав. Сложила съм слушалки, надявам се да се чувам добре, защото в последното видео имаше някъде някакво притеснение относно гласа. И така. Извинете още веднъж. Нека да видим в любовта за лъвчетата. Каква е енергията за вас, мили лъвчета? Луната, вашата душа. Знаете ли, чувам писък. Чувам как вашата душа крещи от болка. Чувам как вашата душа иска промяна. Чувам как душата ви за някой страда, за други търси промяна, за други търси решение. Чуйте вика на вашата душа. По време на това пълнолуние, което ще се състои на 25-ти, то ще бъде вашето пълнолуние в Лъв. Обърнете внимание на това. Ако желаете, разбира се, само ако желаете, можете да прегледате и видеото ми, което направих август месец, порталът на Лъва.
Беше много силна положителна енергия. Прегледайте го, прислушайте го. И сега с това пълнолуние, вижте какво се е променило за вас, вижте как се е променил вашия живот. Кои са нещата, на които трябва да обърнете внимание. Направете се една ретроспекция за последните 6 месеца и може да откриете причините за това как се чувствате. Да, но определено пълнолунието сега, мили лъвчета, особено във вашия знак, ще ви влияе и то силно. И това е старши аркан, така че неимоверно ще ви влияе. Вашия свят е на път да се промени. И знаете ли, когато ние не вървим в правилната посока, когато ние вървим, меко казано, грешния път, тогава нашата душа по някакъв начин тя ни направлява, наставлява и казва: хей, ти не вървиш по правилния път, това не е за теб. Това е онова шесто чувство, което ви гаделичка в стомаха, и моменти, в които решавате да направите някаква крачка, искате да направите нещо, някакво предложение към някого. Обаче усещате едно гаделичкане в стомаха, но то не е много приятно. Знайте, че това не е правилното решение. Знайте, че ако се появи това чувство на притеснение във вас, примерно, желаете на някого да предложите, нали, защото има също говорим за две различни енергии. Първата енергия е тази с пеперурите в стомаха. Примерно, вълнуваме се, че най-сетне ще успеем да предложим на правилния партньор за нас и сме много емоционални. Втората енергия, когато ние сме влюбени в дадена личност и много желаем да бъдем с нея, но имаме страх, притеснение дали тя ще избере нас, дали ще каже да, дали. И тези хилядите въпроси започват някакси да ни гложат и усещаме една неприятна енергия. Точно това е енергията при някой от вас. Бих искала да изтегля още една карта. При вас предстои, мога да кажа, смело да кажа, трансформация в любовта, мили лъвчета. И трети старши аркан, невероятно, и тя е егото. В любовта няма място за его. Ако там има его, то не е любов. Погледнете, относно любовта, безсънни нощи и 3 старши аркана. Определено нещо кармично се случва във вашия живот, за което предстои трансформация във вашата любовна сфера и тя ще се изявява по един различен начин. Имайте предвид всички тези старши аркани, които излязоха тук. Това е влиянието на планетите, влиянието на енергиите към вас самите, които вие няма да сте подвластни. Това просто трябва да се случи. Интересна енергия със всеки един знак е различно. Сега продължаваме с моите нови карти, които поръчах специално за вас тази година. Нека да видим още под какви енергийни влияния ще бъдете вие през януари месец. Кой знак или коя планета ще ви влияе. И това е Близнаци. Обърнете внимание да имате Слънце или Луна, асцендент или Луна в знака на Близнаци. Обърнете внимание човека, към когото искате да се обърнете, или да имате връзка с зодия Близнаци. Защото тази енергия по някакъв начин ще ви влияе през януари, мили лъвчета. И Писес. Това е Риби. Това е знака на Риби. Също знака на Риби. Обърнете внимание. Най-вероятно или в живота ви има хора, които са Близнаци или Риби, или имате асцендент и Луна в Риби и Близнаци, или това ще бъдат енергиите, които ще ви влияят през януари. При желание може да разгледате също видеята за тези два знака. Възможно е там някъде да чуете съобщения за вас, мили лъвчета.
И нека да прегледаме другите карти, които са уникално красиви сами по себе си. Вижте ги, уникални са. Цветът е супер, много красив, много топъл. Нека да видим какво ви казва Вселената, послание за вас. И това е: не влизай в негативната енергия, промени, трансформирай се. Обърни внимание на миналото, обърни внимание на какво се е случва в живота ви. Между другото, тази карта също се падна и на Близнаци. Ако искате, може да изслушате и зодията за Близнаци. Там ще чуете други новини. Нека да видим още за зодия Лъв. Какво се пада при Лъва? Това е чашата. Чашата пълна с любов. Обичай себе си. Така хората около тебе ще те обичат. Раздавай на хората любов. Така ти ще получаваш любов. Давай това, което носиш в сърцето си. Така и хората ще да ти дават това, което носят, това, което имат. Напълни я тая чаша с любов. Божественото е вътре в теб, прояви го по някакъв начин. Мили лъвчета, много, много силна енергия усещам. Все пак това ще бъде първото пълнолуние за месеца. Нека да видим. Много карти се обърнаха. Добре, ще ги отворя. Защото това са съвети за вас, мили лъвчета. За някой от вас. Приоритети. Архангел Метатрон. Съсредоточи се върху най-важното. Аз ще ти помогна с организацията и мотивацията. Вие ще получите дарове от божествените наши... Вие ще получите дарове от висшите сили, ангели и архангели. Те ще ви помогнат. Приемете ги с любов и просто се опитайте да се промените и да промените тази ваша вътрешна енергия, вътрешна нагласа от божествената енергия. За други от вас, отглеждане на деца. Архангел Гавриил, както отглеждаш детето си, когато отглеждаш детето си, ти се грижиш за своето вътрешно дете. И двете дейности сега са еднакво важни за теб. За някои от вас, може би, трябва да обърнете внимание на вашите деца, а за други от вас, може би, ще имате възможност да излекувате вашето вътрешно дете. Следващата карта е ясно виждане. Архангел Разиел. Помагам ти да пробудиш напълно духовното си зрение, за да виждаш цялата божествена любов. Това е божествената любов, която идва към вас. Вижте сили са с вас. Те ви дават възможности, за да промените начина си на живот към по-добро. Направете го. И състрадание. Архангел Задкиел. Смекчи сърцето си във връзка с тази ситуация и всички участници в нея, включително и към себе си. Бъдете състрадателни към себе си и към хората. Не причинявайте никому това, което не искате хората да ви причинят на вас, мили лъвчета. Така че тази година ние сами ще си създаваме кармата. Каквото дадем, това ще получим. И каквото направим за другите, това ще получим и в замяна. Така че останете в позитивната енергия. За вас предстои един нов месец с нова позитивна енергия. Възползвайте се от този момент, мили лъвчета. Аз благодаря на висшите сили, на всички ангели и архангели. Благодаря на вас, че гледате моите видеа, че се абонирате за канала ми. Бъдете живи и здрави и до нови срещи!